Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е понеделник, 18 юни 2018 година. И днес, всъщност, като използвам един повод от миналата седмица, възнамерявам да проведем един сериозен разговор с експерта по етническите въпроси. Наистина експерт. Не от тези измислените. Мирослав Попов. Господин Попов всеки момент ще се появи в студиото. Обадяме се преди малко, че заради тежкия порой в столицата имало проблеми с транспорта, но ще се появи. Участва и друг път в нашите предавания Мирослав Попов. Той не крие, аз винаги съобщавам, че близък до левите идеи, до политическата партия, Българска социалистическа партия, но това не му пречи да е наистина експерт. И въпреки, че със сигурност с по някои мнения може би ще се различаваме и някои мнения, негови или твърдения може да не ги приемете, е един компетентен човек, който може да говори информирано и без партизанщина по въпроса. А какъв е конкретният повод? Ами конкретният повод е, че миналата седмица Народното събрание всъщност не прие, отхвърли годишния доклад за тъй наречената интеграция на ромите. Ромската интеграция, както се нарича в интеграция на ромите в нормативните документи, всъщност става въпрос за интеграция на българските цигани. Цигани не е обидна дума, това е етническо название, както българин не може да бъде обидна дума. Или пък румънец, унгарец и така нататък. Повечето от хората от този етнос, впрочем, сами себе си наричат цигани, а не роми. Така че. Докладът, който парламентът беше задължил още през 2012 година, всяка година правителството да внася в Народното събрание, за тъй наречената ромска интеграция не беше прието. От това, разбира се, на практика нищо няма да последва, защото проблемът не е в това колко депутати са гласували за формалното приемане на този доклад, а и колко не са гласували, а какво реално се върши и каква степен има реално приобщаване и какви са истинските, реалните проблеми, така както сме го написали. Ромската интеграция, усвоители на пари и истинските проблеми. И така, господин Мирослав Попов вече е в студиото. Здравейте, много е приятно да ви видя. Добър вечер. В дискусионно студио. Предполагам, че заради пороя имаше леки транспортни проблеми. Неизбежно. Неизбежно. Все пак сварихте на време. Сега аз вече направих един увод, че миналата седмица въпросният доклад не беше пред. Сега то до някъде беше да ви кажа и политически акт това, тъй като ресорен вице-премьер, както знаете, е Валери Симеонов. Той е вице-премьер по икономическата и демографската политика и тъй като е по демографската политика, тези министерства, които работят и въобще тези агенции, служби, институции, които работят по тази линия, попадат в неговия ресор. Поради която причина, някак е така просто. Докладът на политически. Някои хора гласуваха въздържали, са други против. Това обаче, мисля, че далеч всъщност неприемането на доклада не е основният проблем. И така, господин Попов, започваме разговор по темата. А преди да започнем разговор и преди да ви задам първи въпрос, който ще бъде наистина свързан с това. Какво представляват тези доклади, защо въобще се четат и какво се крие зад този формален акт. Преди да ви ми отговорите, да обявя на нашите зрители въпроса в традиционната ни SMS-анкета. И то е простичък. Питам за вашите впечатления. Това, което виждате, чувате, четете, гледате. Има ли срастване на местната и международната организирана престъпност? Има ли срастване на местната и международната организирана престъпност? Ще разберете в процеса на разговора, защо ви питам точно това.
Защото, за съжаление, в този въпрос има един много неприятен, не мисля, ще да го казвам в ефир, но е факт, етнически аспект. Ама много неприятен, който може да... Той вече не отваря, но може да не отвори къде-къде по-сериозни проблеми. И така, има ли срастване на местната и международната организирана престъпност? Въпрос в традиционната на SMS-анкета. Колегите ще го изпишат след малко на вашите екрани. Вие знаете как можете да отговорите, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не, като отговор на този въпрос. И така, въпрос. Хубаво. Докладът не беше прият. До 2012 парламентът е задължен, там е известно добре на мене, той задължи правителството да изнася такъв доклад за тъй наречената ромска интеграция. Хубаво. Добре. Мнозинството гласува или против, или въздържали се, не снимах някакво гласа, не го приеха. Ей, и? И вие, и аз, но според мен и господин Симеонов, вице-премьер, и тримата трябва да сме доволни от това, че този доклад не беше прият. Въпреки че, примерно, господин Валери Симеонов сигурно е малко чоглаво, защото той е подписал доклада, т.е. с неговия подпис влиза в Министерския съвет и парламента, но в случай мисля, че трябва да бъде по-широко така да погледнем на нещата. А, той доста спокойно реагира, между другото. Правилно. Нека да поясни какво имам предвид, за да не изглежда, че съм на някаква страна така, че някакъв цинизъм проявявам или снисхождение към проблема. Проблема е изключително важен. Дебата за пръв път, в сравнение последните 3-4 години, беше смислен. Или беше по-смислен, отколкото някои други предни години, това като първо разсъждение. Те предните години чисто формално минаваш, аз се извинявам. Така е, да. Няколко общи приказки, едно на бързо гласуване и... Вярното е друго, че предните години вътре в ресорните комисии парламентарни е имало разговор, или в част от тях, аз съм участвал в тия разговори, в експертно качество, е имало известни разсъждения, обмисляне, спорове. Но наистина, когато се влезе пленарна зала, тя там и обстановката малко така сигурно респектира, нещата минаваха по съкратената процедура. Дали пък това не, се дължеше, не бе добре. Да, дали пък не се дължеше и това тихомолко минаване през пленарна зала и на едно, как да кажа, типично българско такова. Защото пленарна зала се вижда от всички. Комисиите, хора такива като вас, такива като мен, журналисти, или пък ари, аз, понеже вие сте били експерти към парламента, пък аз известно време и депутат, в качеството на участници в, нали? Добре. Но в пленарна зала го виждате, го чуват всички, и там е български ефект. Айде да не се излагаме пред чуженците. Не. Сега, този проблем не. Го знаем, че е сложен. Дай да не спорим по него, поне първите години беше слава така. Слава Богу, има някакви положителни, нали, тенденции в българското общество, точно в този пункт. Да го кажа на един полубрюкселски език, повишена обществената чувствителност на българския народ по повод на тези въпроси. Сигурно не точно в брюкселските насоки, но е повишена обществената чувствителност. Преди 2-3 години така се гледаше наистина, вие сте прав, малко по-формално, или поне факторите, които имат пряко отношение, гледаха малко по-формално, да мине. Просто да се отчетем, че сме си изпълнили ангажимента. Три са разликите на това приемане, на това неприемане и предните, примерно, приемания. Те не са толкова по отношение на самото съдържание на текста. Те са много повече по-отна случващото се наоколо. И случващото се не от гледна точка на кавички освоените средства. Освоените средства растат от година на година, все повече и все повече. Не. Докладите вече не са толкова дебели, защото 2014, 13, 15 имаше доклади близо около 200 страници. Сега е 80 и нещо. Тоест едно нормализиране. Не е тази разликата. Разликата е друга. Хората вече все повече в България, и не само народните представители, и не само партийните централи, и в обществото като цяло, си дават сметка, че нещата не вървят добре. Не само не вървят добре, вървят доста на зле. И сега тук има един остър конфликт, дисонанс най-малкото. Между това, което се отчита, в розови тонове, изпълнени програми, реализирани проекти, усвоени милиони, и от друга страна това, което в живия живот виждаш. То е доста по-различно. Виждаш изостряне на прояви на крайна агресия. Виждаш
все по-чести случаи на скандално неуважение към обществените ценности. Ето това е, което шокира. А иначе самата ромска общност, ако трябва да характеризираме статута й, тя се понаучи да се поуправя доста добре сама. По различни начини. И правосъобразни, и не съвсем правосъобразни, тя се е научила. Всички тези... Сега, може би все пак трябва да започнем от това. Защото ние, когато говорим за роми или за цигани, аз отново подчертавам, че не влагам, а и той и няма нищо обидно в самата дума. Циганин като етническо название и самоназвание. Голяма част от тях сами така се наричат. Даже има хора от тях, които пък не обичат да ги наричат роми. Може би трябва да направим все пак един мъничък увод. Ние, когато говорим за тази общност, се възприемаме едва ли не като някаква единна общност, която има някакви еднакви характеристики. За съжаление, в много от случаите тези характеристики, като изключим там тези хубавите, нали, веселяшките, склонността към музикалност и някои други, тези характеристики са по-скоро в негативен план. Само че ромската общност или циганската общност, циганските етнически групи, са доста разнообразни. Изключително прав сте. Тя си има цялото нормално така стратифициране в културен, трудов, финансов план, както всяка друга общност или всеки други, разъм. Аз бих се засегнал, ако, нали, някой каже... Ако ти каже, че българите са мързеливи, мързеливи, пък българите са прости, това обикновено българи, между другото, го казват, а не... Както е, да? Понякога съм се бил с някои хора за такива оценки. Да. Или по българите са предатели. Чакайте, бе. Що, бе? Те предадоха Левски първо. Сега не е доказано, че Левски е предаден. Не. Но Левски какъв е? Много съм чувствителен на това. Нали? Да, затова. Да. Ако наистина някой го е предал и този някой е българен, самия Левски какъв е? Нали? Той е българен, бе. Неразумни и юроде. Така да я разбрахме се. Давайте. Да си влезем в темата. Да. Значи, какво се случи? Внесен беше годишния административен доклад. Той е административен. Това означава много неща, които трябва да се разтълкуват. Те не са най-добрите. Аз бих предпочел този доклад и да не се наричат административни. Но влесен беше административен доклад. Мина през част от комисиите одобрително, с гласове против и въздържали се. И в една-две не мина. А гласовете против бяха мнозинство. При такава една пъстра картина се внесе 80-страничния доклад в пленарна зала. Стигна се до гласуване, имаше любопитни дебати, с някои от изказаните мнения. Никак не съм съгласен. Аз ги следих, между другото, пък... Няма сега да се заяждам с конкретни хора, въпреки че имам желание, не се съмнявайте. Но хубавото беше, ако ме позволите, не знам дали ще съгласите с мене, хубавото беше, че да, имаше изказване, с които и аз не бях съгласен и така, но хубавото беше, че започна да се говори по-открито за този проблем. Точно това исках да посоча. Благодаря. Значи моето впечатление на журналист по еднакъв начин сме и вашето на експерт се покриват. Абсолютно верно. Сигурно с това започнахме. Хората осъзнават, че този проблем е много по-сериозен, отколкото им се струва преди 3, 5, 10 години. Много по-сериозен. И че той не може просто да се продължава да се замита така под масата или да се разчита, че те там някои хора, някои енджиота... И няма да стане сини пари от бюджета и сини пари от европейските фондове, от които някои хора направиха големи гуши. Сред тях както цигански барони, така и доста гуши. Българи. Вили по Испанското крайбрежие. Такива неща трябва да говорим. Гуши много, много и грубо, и семпло. Много по-сериозни неща се въртят по линия на... А верно ли е това? Вие имате по-точно наблюдение. Верно ли е това, че ако говорим за отклоняване на средства по тези програми, то това е безспорен факт, че има огромно отклоняване, колко меко се изразявам. Повече пари са отишли всъщност за хора, които етнически са българи, а не роми. Не мога да направя преценка. В първите години много повече пари отиваха до еврочиновници, които иначе формално нямат право да участват в проектите, но намираха начин, така се каже, да се вградят в консултантския сектор. И... Така че по-пъстро е. Да го кажем меко, не за Вили в Испания, и те намазаха филията. Да, доста.
Аз съм много притеснен от някои неща, които се случват в нашия европейски континент, свързани с неговите социални ангажименти. На евроинституциите имам предвид като цяло. Това човек, който е привърженик на социалните политики по принцип, тъй като вие човек с леви убеждения, не го криете, звучи наистина тревожно. Много съм притеснен. Защо? Значи, националният капитал българския, европейските национални капитали, като че ли са се научили да печелят от страданията на хората. Тоест, ние даваме пари за нещо и печели много повече, отколкото в нормалния бизнес. Това съм го виждал вече в няколко сфери. Няма съмнение, че най-скандалното, най-шокиращото е това, което се случи около бежанските афери. Така наречената мигрантска криза. Така нареченото, кавички, велико преселение на народите. Какво се случи там? Ами, милиардерите си направиха следващите милиарди, транспортирайки хора от Централна Африка, например, към Италианското крайбрежие и смъквайки пари от мигриращите, пари, които преди това други техни колеги са им дали назаем, и там играят невероятни пари. Това, което прави италианското дясно правителство, то е доста дясно и аз по този въпрос, нали, не мога да го подкрепям като цяло. Чакайте, бе, пет звезди по принцип минава за по-лява партия. Има в българската преса и не такива потвърдени. Не е верно. Центристка формация. Добре, е хубаво. Лигата си е дясна. Чисто дясна формация. Лига, да, тя е на лигата, тя е ясна, да. Но кой е проблем? Печеливш бизнес е в момента прекарването на кавички мигранти и бежанци. Печелив бизнес. Господин Попов, само че в този печелив бизнес се оказа, че участват както европейски чиновници и цели европейски структури, така и определен тип европейски бизнес, заедно с трафикантите от тези там арабски, африкански, мюсулмански, някои от тях джихадистки, не знам какви си групировки. И забележете, цяла група от те наречените NGO-та, неправителствени организации, да, които са изключително съществена част в трафика. Това, което се случи с Аквариус, Водолей, мисля, че да. Аквариус. Не, то е... Кораба е италиански, значи не Аквариус, ами Аквариус. Аквариус. Да. Добре. Италиански. Водолей, да. Италиански ми е силен. Шегувам се, въобще не го знам. То беше показателно. Кораб, наед от някаква си неправителствена организация, SOS. А всъщност тя е френска даже тая организация, който обикаля по брега на Либия. Получава съобщение по телефона. Даже се оказва, че много често не по сателитен телефон, а по обикновен GSM, защото той обикаля толкова близо, че е в обхвата на местните мобилни клетки. Т.е. буквално вътре до изключителната там морска зона, която там колко мили беше. Казват ти трафикантите. Там сме изпратили едно корито, лодка, нали? Те, бежанци, много бедстват на такива и такива координати, в толкова и толкова, че се шебере, минете го замете. Идете да ги спасите. Да! Те минават, взимат го. След това отиват на второто място, на третото. Не? И се оказа, че 6 такива места са обиколили. Обрали са до... и просто вкараните в морето от трафиканти, главорези хора. И след това пуф-паф към Италия. Италия трябва да ги приеме. И казва, ние сме спасители, връща. Какви спасители сте, бе? Ви сте част от трафик, бе. Вашата колежка Магда Ташева наскоро я оправдаха по делото, където беше ни нарекла, вие главорези ги казахте, тя ги беше нарекла канибали, някакви хора, като имаше. Аз говоря за трафикантите. Да. Така, такива са. Не, вие сте прав. Да. Случай е скандален. Но практиката тия 3 години с шантажирането на Европа с бежанци в кавички е нещо много недопустимо, много неприемливо и европейското общество бавно озрява, разбира, че това не е така, както му го разказват официалните медии, защото има официални медии в България, но има и в Франция, в Италия, и в Германия. Не са така нещата. Става дума за огромна предварителна подготвителна работа по извличането на готови да се качат на коритото морско и да пресекат. И сега тук се пита какви са мотивите. Аз казах, че единият мотив е чисто финансов. Да, тези операции са печеливши. За онзи, който ги организира. Толкова печеливши, че има случаи, много случаи вече, когато кораб
30, 40, 50 годишно корито някой го наема, натоварва на него няколко стотин мигранти, прекарва ги до някъде в морето, след което или ги разтоварва, или оставя корито, то не му е нужно. То струва много по-малко от парите, които той е изкарал от трафик. Ето, те купуват такива корита, които са за скрап. Значи всичко това се случва пред очите на цяла просветена Европа. Тя трябва да почне да го разбира. Аз съм привърженик на това виждане за предстоящите до година през май евроизбори, че мигрантския въпрос трябва да бъде един от централните въпроси. Както, впрочем, добре, и исляма, и ромския въпрос. Да, изведнъж изпо... Но да си се върне на... Да. Много ви е удачен пример, не очаквах, че ще го сложите на масата. Той наистина е горещо от новините, от снощи, от днеска. Научили са се да правят пари от това. Научили се да правят пари от това е, че едни нещастни хора, нещастни, няма съмнение, там в Централна Африка, мизерстват, глад и така нататък, не знаят как да се оправят. Или да, и дори да не гласуват, биха предпочели, разбира се, някакси да се прехвърлят на европейския континент. Сега така е устроен нашия свят, че ние живеем в национални държави. Около 200 на брой, 193 члена от ООН. Човек си живее в държавата, разбира се, пътува. Излиза от държавата с някакви документи. Тези документи трябва да гарантират неговата идентичност. И пред родината му, когато тръгне да се връща, и пред всички страни, през които ще мине. Неолиберализма отрича тази базисна човешка стойност. Просто го отрича. Все едно, че няма държави, все едно, че няма граждани. Казват, че противоположностите в един момент... раздалечавайки се, то понеже е кръг, накрая в един момент се събират. Знаете ли, и двамата не сме в първа малост, извинете, ние си спомняме, че имаш още една такава идеология, която отричаше националните държави, националната идентичност, наричаше се пролетарски интернационализъм. Това в по-ранния период, в по-късния вече беше друго. Не сте чели достатъчно сериозна литература на този период, ще ви кажа аз. Добре, да го прескочим това. Спомнете си, че... Съгласен съм, има разлика. Нека да направим уточнение. До същите тази идеология, за която говорите, примерно на територията на Съветския съюз, беше създала 15 национални републики, 20 автономни републики на различните народни, плюс еди колко си автономни области и краища, така да се каже, всеки да... Имаше специфика особено, всеки да си... част от драмата на Крим в момента е и тази, че Запада не успява да разбере кримския проблем. Крим е бил рускоязична част от Украина. Особено след изгонване на по-голямата част от кримските татари. Е, те са... Не ги наценявайте като проблем. Не ги наценявам, аз знам данните от преди Втората световна война. Така, искам да кажа, че в един момент през 50... Това са били мнозинство. Преди Втората, прочетете. Не, много, прочетете, ще спорим друг път за Крим. Така, но в един момент с... Но факт е, да. В един момент с едно махане на ръка... И решават в там политбюро ли какво беше. Добре, бе, тая част вече ще мине към Украина. Добре, пито пътя. И се създава, и 70 години по-късно се... Огромен световен проблем. Но това е огромен проблем. Той е свързан с волонтаризма. Страна, Русия пък той е свързан гарантира... с... Друго ще кажа. Той е свързан с волонтаризма в политиката. Така, защото това, което тогава се е случило, е идентично с договора Сайкс-Пико, който чертае границите в Близки изток. Значи, така не трябва с народите да се третират. А ако погледнем нашия български пример, създаването... Берлински договор. Ясно, но по-късно създаването на македонска, тракийска, слава Богу, шопска, мизия, добруджанска нация. Тези неща нямат нито държавна проекция. Те са... имат. В Република Македония имат. Там е по-сложно. Да. Да не влизаме в Македония, че днес е горещо. Да се върнем проблема с интеграцията, защото там са сериозните проблеми. Къде... И къде направихте връзка? Тя е много интересна, тая връзка с трафикантите и интеграцията. Нашата си. Еми, преди няколко дни, преди 10 дни, приключи делото в Кечкемет. А искате ли, колеги, да покажете една картинка тук? Използвам кадри от руската телевизия, РТ, обаче има на много други места. Дали имаме картинка от лаптопа? Така. Айде сега да видим тук.
Просто... Да, това е камион. Или кадри. Едно камионче в Австрия. Ето това камиончето, където го видяхте. Медиите после го нарекоха. Ето го камиона. Вижте колко е малък. Хладинен камион. Медиите после го нарекоха... Камиона убиец. Да, камиона на смъртта или камиона убиец. Ето го тук при мен. Защо? Сега ще ни каже нашия гост защо. Да, достатъчно. Достатъчно като картинка. Просто да припомням на случаите. Това са кадри от преди две години, мисля, че беше. Да, тогава беше от малко камиона. Повече, там, да, малко повече от две години. Става дума за трафиканти. Тези трафиканти не тръгват от България. Картинка от лаптопа пак. Докато говори господин Попов. Да не ви давам жестове така. Давайте. Благодаря. Трафикантите не тръгват от България. В този малък полутоварен камион са натъпкани 71 човека, живи човешки същества, деца, жени, от всички географски точки тук на нашия регион, разбира се, основно от по-южните части на... южно от Сахара даже. Всичко това минава по линията на бежанството, мигрантите и така нататък. Наема го камиона, човек с небългарско гражданство, но той има за помощник един български гражданин. Български гражданин, живееш постоянно и роден, и живееш в ромската махала на Лом. Хумата. Там има още един подобен. Четирима души ги осъдиха по на 25 години. Ще има още присъди за по-дребните съпътстващи деяния. За какво става дума? Напълват го камиона и тръгват да ги прекарват през границите. Това е камион, който не е предназначен за хора, това е хладилен камион. Камиона тръгва, тези 71 човека почва да им свършва въздуха, те почват да блъскат по камиона, по стените. Опитват се да привликат вниманието на шофьора, на неговия помощник. Унгарските власти се оказа, че са слушали този разговор, ма са го записали, но не говорят много. Унгарската полиция не говори много български, тъй че не са разбрали какво точно се говори, разбира се малко по-късно след превод. И какво се оказа? Оказа се, че тия 71 човека в един момент камиона спира, след като звуците вътре са спират, вътре има 71 трупа. Скандала беше огромен. Някой каза, че този скандален случай е довел и госпожа Ангела Меркел до разсъждението, че отворете границите, пуснете ги да влизат, за да не измират по пътищата. Което само по себе си е едно благородно поведение. Ако е било точно така, така е градската легенда. Някой каза, че кадрите с онова детенце, което се беше отдавало край брега в Измир. Там има монтаж. А знае да има тези кадри така също, заедно с едно друго детенце, което е било срещнало и било стиснало в ръката и казало Мути, Меркел. Аз това мога да го кажа, това е на немски. Това го гледахме случая. Това вече в самата Германия. Да. Вие сте прав. Леденото сърце на Мути, Меркел се прав сте в този пункт, че прекалено много режисирани репортажи се излъчват по телевизията, особено по най-горещите въпроси. Тук сте абсолютно прав. Но аз искам да се върна... Схванахте иронията ми, да. Благодаря. Искам да се върна тук на случая с кавички българския шофьор. Защото из цяла Западна Европа се казва, че шофьор е българин. Да, той е българин. Това е безспорно. Всички български граждани са български граждани. Без оглед на тяхния етнически произход. Всъщност от тези 14 души, които са осъдени, колко са български граждани? 4 ли бяха? 4. 4. Останалите 10 не са. Има афганец, афганистанец, който е така, или полуафганистанец, който е така движеща фигура. Има полуливанец. Пъсра е компанията. Вие анонсирахте в началото въпроса за международните криминални вериги и аз тук така с удовлетворение го констатирах. Ние не си даваме сметка колко бързо се организира трансграничната престъпност. Не само по повод на този случай, а по повод на много подобни действия. Така и с наркотика, така и с отвличането на деца, с цел сексуална експлоатация или друга.
в момента престъпните контингенти се организират доста по-бързо, доста по-умно, ще кажа даже сигурно, отколкото, примерно, там, правозащитните организации, полицията, прокуратурата. Много по-бързо се организират, много по-ефективни са. Те са винаги с една-две крачки по-напред. Което означава, че нещо в технологията, в която се борим с престъпността и с противоправните деяния, нещо куца. Не разбираме достатъчно нещата на време. Но да се върнем на нашата ромска тема, тъй като тя тук има докосване в два пункта, казах. Подобни случаи имаме доста често. Пак преди 10-12 дена, може и да бъркам точно дните, в Филиповци хванаха една група мигранти. Минали са през границата, зелената граница, така наречена. Минали са по магистралата, стигнали са до София, настанили са се в Филиповци и в един момент институциите са ги прибрали. Добре. А не си ли спомняте, че и тук в София, в определени махали... Филиповци и София. Не, говоря за по-ранен период. Имаше такъв бизнес. Даваха подобен... Той изглежда не е изчезнал. Не е изчезнал. Той изглежда не е изчезнал. Значи, когато говорим за тези проблеми, бежанство, кавички, т.е. миграция, т.е. нелегална миграция, което е най-точният термин, трябва да си даваме сметка, че нелегалният мигрант най-лесно се свързва с криминалните контингенти. Той може да извършва просто нарушения, свързани с минаване на границата, но може да се извършва и с други деяния. И всъщност, когато говорим за трафик на хора, господин Попов, това би трябвало да бъде известно на всички европейски власти, защото трафика на хора не е от сега. И не говоря само за тези икономически, да ги кажа, мигранти. Огромната си част са икономически мигранти. Европа... и трафик на хора с цел експлоатация, дали ще е трудова, дали ще е сексуална, дали ще е някаква друга, винаги се свързва веднага с международни престъпни мрежи. И така е от много десетилетия, то не от вчера. Аз не мога да разбера колелото ли открива, топлата вода ли, или сега видяха, че има луна на небето. Господин Иванов, и аз и вие така сме привърженици на едно отговорно говорене, политически коректно говорене по принцип. Нали? Защото възпитаният човек така се държи, това е ясно. Същевременно ще кажа, че за последните 25-30 години Европа с политико-коректното си говорене, като че ли попрекали, или поне нещо сгреши в фината настройка. Като политически некоректни бяха заличени съвършено основателни форми на изказ. Борбата с политически коректното говорене замести борбата срещу реалните отрицателни, ще кажа, явления. Това число е срещу престъпността. Значи не се възмущаваме от това, че някой е отишъл и е убил там млада, бяла, жителка, казвам иронично, бяла. Не се възмущаваме от убийството, а се възмущаваме от това, че случай е бил коментиран, така да се каже, политически некоректно. Думата се оказа по-страшна от деянието. Взима деянието, което може би това не е толкова тежко. Но за сериозните престъпления вече става скандално. Хората от тук недоволстват, натрупват се от тях вътрешно несъгласие с това, което им говорят институциите и съответно рухва авторитета на институциите. Национални, международни, европейски. Всички ще спечелим, ако отидем към едно политически по-адекватно говорене. По-реалистично говорене. Аз съм привърженик на великия принцип на реализма. Някой даже стига до по-голяма крайност и казва, че с подобен тип изкуствена, измислена, хипертрофирала, изкривена до крайност, политическа коректност в изказа и потъпкване на правото на свободно мнение, на правото да кажеш какъв е реалният проблем, дори понякога с малко по-остри думи, но да назовеш проблема, се създават настроения, които могат в не чак толкова далечно бъдеще да доведат Европа отново до... Много сериозна нещо. Като оре с мустачките. Много до много... Нали, не знам дали са прави, но някой казва, че ако продължава така... Не е безоснователно стигне, да. Това, което казвате. Значи да се обединим около това разбиране, ако ви харесва. Доклада
описва някакви реални неща, които сигурно не са лоши и сигурно не са погрешни. Доклада обаче... Само искам да вметна. Реално, все пак в този доклад, аз честно казано го прегледах по диагонално, имаше някои неща, които наистина положително взеха да се случат. Докъде ще ги докарат, вече не знам. Дано да е успешно. Например, този опит, който държавата беше длъжна да прави, през цялото време не го правеше, за връщане на децата в училище. По-голямата част от тях са точно цигански деца. От тези близо 20 000 деца, които заедно, нали, учителите, заедно образователното министерство, но социалното министерство, съдействие на полиция, на социални служби, успяха да вкарат в училище. Сега колко от тях трябва да видим точните данни до година, по година, защото това е процес. Ще останат, ще се закрепят, ще започнат да се учат. До година пак ли ще ги връщаме също? Ами, то трябва да се измисли постоянна политика. То няма как да стане иначе. Там и тук сега не прощават много неполиткоректно. Не съм фен на вице-премиера Дончев, но съпругата му е права. Значи, политиката се прави с морков и стояга. И това важи не само за циганите, за всички важи. Така. Така. Така, добре. Не ме слагайте точно. Не ви слагам. Тази не ви слагам. Скамейка. Добре. Уважавам тези мнения, разбирам ги, може би мисля по-добре. За всички говоря. Не говоря етнически. Но аз ще ви обърна внимание на друг един пункт. В рамките на последната година и половина бяха усвоени около 25 милиона за дообразоване на необразовани български роми. 25 милиона чисти български пари. Сега, аз сигурно бих дал и 50, ако съм сигурен, че ще се реши проблема. Да, въпросът е да видим реалния ефект. Ето, няма се реши. Никак обаче не съм убеден, че чрез тези технологии, които се прилагат, този въпрос се решава. Това веднъж. Второ, юрист съм, държа на българската конституция, държа на онази нейна норма, която казва, че българските граждани имат право и задължението да знаят български език. Да, така е факт. Държа да подчертая, сигурно, не знам за кой път, че Министерството на образованието наше не изпълнява тази своя основна функция. И това то трябва да гарантира научаването на езика. Колко пъти ще го връщате един човек на 10, 11, 12, 13, 14, 16 годишна възраст в училище, докато научи език. Ако е български граждан. Ако се отцепи въобще от училище, те въобще не се занимават с това и увисне от една страна социалната система, а от друга, нали знаете, че точно от тези крайната част на тези маргинализирани групи се ражда това, за което говорихме преди малко. Да, да, и трафика, и проституцията, и кражбите, и дивашкият тип насилие също. Защо пребиеш човек, за да му вземеш 5 лева. Защо сами създаваме нездрава социална среда? Ами естествено, че се създава нездрава социална среда, когато човека не разбира достатъчно добре езика, в училището не е положило минимума грижи, така се каже, да го придърпа към себе си, пак ако ще и да го попринуди, ако трябва. А? Щом се налага, така ще бъде. Значи тук трябва вече започнем да говорим, и аз много ви благодаря, че го казахте, трябва да започнем да говорим и за наистина реално прилагане на методи и стимули. За това, значи човек трябва да бъде стимулиран, когато прави нещо, нали, което е от полза, което е добро и така нататък, да знае, че получава поощрение. Аз не говоря директно раздаване на пари. Поощренията могат да бъдат много, много видове. Господин Иванов, в Индия... Но трябва в същото време... Индия живеят 1 милиард и 300 милиона души, според някои данни. Да, добре, това е Индия. Така. Нашето ромско население е една далечна клонка от едни... вероятно пенджабски племена, които така иначе при едни исторически катаклизми са тръгнали на запад, стигнали са, минали са през някоя Византия, стигнали са до Балканите, продължили са до Шотландия. И са наричани недосегаемите. Това само най-ниската каста. Те са недосегаеми. Другите са били по-нормални, де са музиканти имало. Добре. Те са свирили така. Значи, Индия успява да си реши образователния въпрос все пак. Индия. Сигурен ли сте? Гледам блестящи данни. Индия се умява да изведе на международния трудов пазар блестящи програмисти. Факт. Какво пречи ние да направим същото с тези същите хора, които сигурно имат някакво далечно много роста? Как го правят в Индия, включително в тези техни групи, защото и те имат такива групи, по-особени?
При всички... Не всички са от оне касти. Там брамини, не. Сегашният президент, мисля, че се произхожда от една от най-ниско поставените. Кастовото разделение там се размива вече, което е хубаво. Да, така, но има си неговите следи. Тоест, ние не сме първата страна, не сме първото общество, което има проблем с маргинализирани или самомаргинализирали се общности. Не сме първите. Съгласен. Отново питам. Другите са намерили начин да го решат. Трябва и ние да го решим. Отново питам според вас как, какво трябва да се прави. Това е същината. Съгласихме се, че това, че дали е прият или е прият доклада, даже че не е прият, е хубаво, защото повдига въпроса. Да. Още един път. Да. Какво трябва да се прави? Почнаха добре с тези образователни програми. Трябва да има някакви стимули, съгласни сме. Трябва да има обаче освен стимули някаква система за отговорности. Така си мисля аз. Напълно съм съгласен, аз бих препоръчал. Защото ако някой ги обучава, през цялото време набива в главите, вие имате права, само права, но нямате никакви отговорности, извинете. Господин Иванов, така или иначе този доклад ще трябва втори път да се гледа в парламент. След 3 месеца, след 6 месеца трябва да може би пренаписан, може би трябва от ведомство да се искат други анализи, да им се върнат анализите. Знаете ли, даже оставете доклада. Не. За действията говорим. Не, за действията. Да. Дайте да провокираме реален разговор по написаното от доклада. Той не е прият добре. Дайте да провокираме нормален разговор. Какво всъщност пише, какво казва? А какво не пише, а трябва да го пише? Това е централният въпрос. Това, което не е написано в доклада, то ме интересува. Аз се занимавам доста години с етнически въпроси, сигурно повече от 12 вече, 13. Мога да говоря доста дълго. Дайте да споделим опит. Дайте да видим хората, които поддържат тази политическа линия, която задълбочава етническите проблеми и противоречия. Защото има такива хора, очевидно. И знаете ли кое е, според мен, най-неприятно, като казахте за политическа линия от цялата тази работа? Аз, разбира се, веднага ще се сетя за ДПС и ще ги да обвиня, но се сещам, че не са само те. Много съжалявам, но това, тази в една по-голяма или по-малка степен, тази политическа линия или се поддържа, или поне така се оставя да се развива с леко небрежно побутване от всички политически сили, управлявали България последните поне 20-20 няколко години. Хайде да... Значи това важи и за БСП. Хайде да ви възразя малко, нерадикално. И за ГЕРБ, и така. Нерадикално, малко да ви възразя. Във всички политически сили, ще кажа аз, има хора, които са заинтересовани не или са склонни да игнорират тези въпроси, да ги подценят, да ги така махнат от тежкият от бюрото си, ако примерно са, им е възложено да ги решават. Такива хора има. Има ги прасти във всички политически сили. То не е от политиката, то може малко повече от менталитета на човек. И от страха от обвиненията отвънка, от кампаниите, които се водят. Така, ясно, сме значи, да приемем нещо следното, че България се нуждае от много по-откровен, отговорен разговор по ромската интеграция. Дали ще можем да го постигнем обаче? Защото този въпрос веднага се използва за много лоши, много злобни, даже не политически, а чисто такива партизански, да се вика, на тема партизанщина, сблъсъци. Веднага. Това ще се случи, ако БСП опита да го поведе, това ще се случи, ГЕРБ ще ги нападне, примерно. Това ще се случи, ако ние не разговаряме достатъчно убедително за хората. Да. Значи трябва да се спори, трябва да се търсят факти и аргументи, трябва да се съпоставят позиции и най-накрая трябва съвсем почтено да кажа, ето този ваш тезис е правилен. И обратното. И така да се изгражда виждането на обществото за решаването на един много тежък проблем. Ох, дано да дозреем и ние като общество за так, за ясно поставяне на този разговор, както ви го казахте, а и нашите политици, независимо какви са там парламентарни, извънпарламентарни, нови, стари, дозреят до тази отговорност, защото... Да. По време на обсъждане на доклада господин Валери Симеонов не беше в залата. Разбрах, че бил някъде извън страната. Велико Търново беше. Хубаво. Няма как да... Аз се разбирам тези неща. Както се каза, и аз не съм от вчера в политиката. В другия вариант трябваше да се обяви, че нещо не е добре. Здравословно. Разбрахме се, да. Така. Така. Не е толкова лошо, че е отсъствал. Въпреки, че по-добре ще да бъде вътре. Но да е вътре, но да заяви една лична позиция, която може да бъде и частично разграничаваща се от нещо, което е подписал. С много проста формула.
Това са го писали 12 министерства и 4 агенции. От техните оценки събрано. Аз не мога да се направя напълнен от всичките и да им преправям нещата. Аз бях длъжен като един сумарен резултат да го подпиша и да го внеса. Но мисля. И тук вече имаше той някаква възможност да развие лична визия. От тук нататък не е лишен от тази възможност. Още повече, че наистина това е една наследена процедура, не е наследени политики, които крайно време, и вие сте прав, че започна вече да се говори, слава Богу, по-сериозно върху тях, а не просто е така отгоре, за да мине, да мине, да го избутаме. И това е кауза, която си струва. Да бъде поставяне на масата. Знам какъв е риска, особено, защото нали, там от НФСБ, бе от патриоти, у нея цитати, дето му ги бяха извадили от това изказване. Да, той сега ще иска да ги вкара в концлагери. Знам кампанията, която ще последва. А може би за това и персонално, като че ли не е подходящия човек да го каже, но пак такава му е должността. Къде са другите обаче? Трябва да седнат и другите. Отговорно. Знам, че идват избори. Знам, че ги купуват от тези гласове много. Ако изгледаме сега с вас краткия дебат в парламента, защото той за мен може да бъде много по-обстоен, продължителен и така нататък, много по-конкретен, но той даде добра, така, отвори добре врати към едно задълбочено проучване. Тоест, може да се препоръча на правителството и на парламента разговора да по проблемите в този мониторингов доклад, те първа да започне обсъждането им, да се проверят хипотезите, защото част от хипотезите са неверни. Аз ще ви дам една илюстрация, аз се публикувах я. Сигурно дума съм публикувал под един пункт. Края на 90-те години в България беше шлагер така наречената десегрегация. Да. Имам доста познати от ромските общности, от неправителствени организации, които работеха по така наречена десегрегация. За какво става дума? Термина е пряко почерпен от американската антирасистска борба и в този смисъл е хубав термин. Ако си сегрегирал едно население, ако си го разделил черните в черни училища, белите в бели училища и това трябва да се премахне, 56-та, 7-8 година, миналия век, това са остри борби, първият школски автобус с черни деца, който пътува към бяло училище. На входа на училището го посрещат едни такива с едни Уинчестъри. Мартин Лутър Кинг, имаме една мечта и така нататък. Значи, да, това е реалната среда, в която изготвя термина десегрегация. И у нас, без каквато и да била връзка с българската реална социална практика, се появява термина края на 90-те години. И каза, ние ще правим десегрегация на ромските училища. Десегрегация. Тоест, ще ги събираме българчета и ромчета заедно да учат. Ама, господин Иванов, българчета и ромчета в България винаги са учили заедно. Ние никога не сме имали сегрегирано образование. И аз съм много категоричен. Да, има шлагера, така нареченото циганско училище, което е до голяма степен предопределено от махалата, в която училището е построено. Това е така. Преди повече от 12-13 години... Ще си позволя само да вметна нещо. Моята съпруга е преподавала в две такива училища. Аз не съм, но тя е преподавала. В далечното минало, когато учителя все още се ползваше с по-голяма степен на уважение и когато, като каже на родителите, че има такъв и такъв проблем. Те се карат на детето, а не налетат на боя на учителя. Та се прибирала с огромни букети цветя, с голямото уважение, с любовта на децата. По-голямата част бяха такива макали, по-голямата част от децата там си бяха наистина циганчета. Над 80%. Хубаво, че го казвам. Така! Така, да си поясня примера. И преди 12-13 години аз попадам на едни списъци на училищата, подлежащи на десегрегация. Между 485 и 510 колебаяха се различни данни, защото пък института, който прави тези измервания, преброявания, той има не съвсем строго установена методика. Училището сегрегирано от повече от 18% в него са, примерно, цветни, казвам го с разграничавайки се от термина, или повече от 15%. Тук има маневриране. Има неустановеност. Така, какво направихме ние? Отидахме и проверихме. Какво се оказа от тези
до 510 са ги изкарвали училищата. 470-475 са селски училища, по едно училище в село. В селото има едно училище. И в него броя на ромските деца е еди какъв си процент. Е, колкото са в селото, те няма как да бъдат и тия. Е, така де. Няма да отидат през две околи в трето Взима се това число и се докладва Будапеща, в Нью-Йорк, насякъде, че България има 500 сегрегирани училища. От тук се създава широка гражданска общност на десегрегатори, които ще преодолеят тази сегрегация. И аз се знам дали зрителите забелязаха огромните кавички, които висят, когато казахте гражданска общност. Всъщност става дума за усвоители на пари. Грантоеди. Търтеи, непотребници, некадърници. Да, такива са 90% от тях. Други сигурно някои от тях работят честно и искат. Да. 90, за 90% го. Само 90%, които създават лоша имидж на всички 100%. Които само с това се занимават. Аз държа да го отбележа. Сложете апострофа и да си да си каже нещата. И никой от това не се изправи да си извини, да каже, братя българи, ние малко с тая работа 510 училища, подлежащи на десегрегация, малко се поизфукахме. Малко попрекалихме. Всъщност, има такива училища, те са 10-15 пъти по-малко. 10-15 пъти по-малко. И ако това е така... Ние изтълкувахме правилно данните, нещо такаво, не беше не съм. Сигурно е могло и така по-леко. Да, съвсем, по-лекичко, да. Давам го... Всеки случай, след 2006-2008 година, този термин беше свален от оборот в съответните институции, примерно в Министерския съвет, Националния съвет по етнически и демографски въпроси. Така. И сега го виждам отново термина в доклада. И не само, че го виждам отново, но и го виждам с една така напътствена препоръка да се прокарва десегрегация. Някой по всяка вероятност точно по това време е бил възпитаван, работил. Не, някой е забравил или никога не се е интересувал, ровил е стари бумаги. Те сега са на компютър, разбира се, попаднала на термин и каза ау, колко интересно, и го е залепил в... Това е единия вариант, а другия е, че точно тогава е бил, нали, студентче младо такова, сега е в държавния апарат вече на някаква по-отговорна позиция, и понеже тогава са му го налели. Може и вашата версия. Да, помоля ви се. Те от една люпил не излизат. Между другото, браво на Орбан, там един университет замина за някъде другаде. Отбелязвам само. Така. И понеже за университета, аз ще кажа и другия, не по-малко скандален въпрос, т.е. така наречените ромски гета. Има следния житейски пример. Значи в голяма западноевропейска държава пристигат български представители, които имат отношение към интеграцията на ромите. И разказват какво в България се прави за премахването, преодоляването на ромските гета като етнически обособени квартали. Хубаво разказват, едно, второ, трето, под наем ще се дават, на изплащане ще се дават, ще се има възможност да се подпомогнат сами да си построят, като им се осигурят строителни материали. Ето такива неща, най-различни. Завършват си така изявлението и изправя се отговорен някакъв европейски граждански представител. Другар. Отговорен на европейски другар. Господин. Добре. Така и господина пита, хубаво, а кога ромите ще станат собственици на тия жилища? Което отговор е много прост, че когато си купят жилищата, тогава ще станат собственици. Значи така се създаде един такъв климат, социално-психологически, в този род семинари, обсъждания, че развит социализъм само за ромите. Социална държава само за ромите. Ето едни такива внушения с малко странни... И за определените поемалцинства. Това не е странно. Това е погазване на всекакви основни принципи на правата на човека и на правото. Вие сте юрист. Ако се прави така съзнателно, уж с грижа за ромите, ще каже, че то наврежда. Естествено. В това число на самите роми. Тъй като то формира много сериозни негативни настроения срещу привилегированото малцинство. Точно така. Което и да е то. Много сериозно. А и създава вътрешно напрежение в самия роми. Да. За тези неща трябва да се говори много откровенно, много точно, с цитати, ако трябва.
когато говорим за говорене. А що се отнася до работата, до действието, нека да усилим така малко температурата. Има множество западни автори, изследвали престъпността сред етнически, религиозни и расови малцинствени групи. В това отношение те са категорични навсякъде. Навсякъде, по правило, малцинствената престъпност е по-висока от общата за основното население. То има своите обяснения. Да. Тези обяснения трябва да бъдат дадени честно и почтено. Кощете дори чисто психологически. Те не са престъпници, но от факта на обособеност и от факта, че преди 5-6 години основно Германия създаде термина паралелни общества, като термин, нещо, от което трябва да се отласнем, ние не можахме да го осъзнаем до край. Може би не ни позволиха до край да го осмислим. Да, създаването на паралелни общества на етнически или религиозна основа е нещо ужасно за всяко едно нормално европейско. И изключително опасно. Риско. И не е нов процес. Сега вие ми напомняте, аз се сетих. Говорим сега за цигане, за роми и така нататък. И там са всичките клишета и етикети, които човек може да носи в главата си по въпроса. Ама извинявайте. Италианците, нали, са вековна култура, възпитани хора и така нататък и прочее. Ако не се лъжат, те създадоха мафия в Съединените. Вече кайте италианците, те бяха от Сицилия, там по-особени, оттам тръгна. Добре, а ирландците не създадоха ли мафия? Те какви са? Едни такива белички, има такива рижички. Има такива изследвания. Те не са свързани нито с цвета на кожата, точно, нито с цвета на косата. Точно. Те са свързани просто с... Просто ме подсетихте, че има много голяма логика в това, което казвам. С социалната обособеност и с социалното самозатваряне. Господин Иванов, това е ключовия въпрос. И изключването на възможност. Тоест, когато законът не е важен в пълна сила в тази Той може и да не е съвсем изключен. А ако вътрешния морал така на общността дирижира, ние сме по-заинтересовани да сме ние заедно сплотени срещу околните, от тук следват много тежки неща. И това би трябвало да бъде сигурно възпитателна работа или както искате го наречете. Работа по всички, абсолютно всички направления. Като почвам от възпитание, образование и накрая стигнем до наказателна репресия. Да. Извинете, това е. Има ли в едно общество сътворени такива социални мехурчи на етническа и религиозна основа, които приемат двойствен морал, един за останалите, друг за нас и вътре, където всичко ни се прощава вътре, помежду си един на друг, много тежки неща още му се случват на едно такова общество. Аз ви благодаря и ви предлагам да продължим и друг път по тази тема. Разбира се, не веднага в следващите дни, но ще следим развитието. Благодаря ви много за интересния разговор. Не остана време за зрителите. Повечето, една немалка част от тях знае телефоните на Изус и почнаха да звънят още преди 10 минути. Не остана време. Видяхте резултатите от СМС анкетата. Очевидно, че огромна част от нашите зрители ще забележат очевидното, че има срастване между местната престъпност, включително и тази етническа обословената с международната. За финал само да ви разкажа весела случка от моята лична практика като народен представител. Нали знаете, има една комисия за защита от дискриминацията и там бяха поръчени да се прави един доклад. Някакъв. За такива разни дискриминационни текстове, подходи в българските учебници. Това е някаква видна експерта. Експертка беше разглеждала едно от букварчета съвсем. И нарисувани картинки, децата освояват, нали, буквички. Мисля, че беше даже за буквата Ч ставаше въпрос. Има различни илюстрации. И една нарисувана, но африканче. И там се пише НЕГ, нали, буквата Ч липса. Децата да сетят, че това е негърче. Заключението на експертката. Това е изключително нетолерантно, не може да се говори така. Коректно е, термин, който трябва да се използва, е афроамериканче. И понеже аз след... Да, не вярвам. Господин Попов, има го в протоколите на Народното събрание. Защото аз внесох законопроект с мои други колеги, не само в основа на този доклад, за закриване на тази комисия, прехвърля функциите към съд специализиран, не специален. Чакайте. Но това е друга тема. Дайте ми по темата едно изречение, защото това е много скандал. Така. Аз съм попадал на аналогичен пример. Приключвам случая. Аз ги питам в комисията, защото отидах в комисията, ги питам, извинете, ако това дете е от Нигерия,
от Нигер, от Ангола, от Мали, и никога от не е излизал от държавата си. Защо да е афроамериканче? Защото са се готвили изключително по англоязични помагала. Не, защото и... са кухи лейки, промити мозъци, и толкова и толкова са къл нямат. Ето за това, по каквото е помагало да се учиш, трябва да можеш да мислиш. Не мога да ви възразя, даже ще се съгласа с удоволствие. Въпросът за кухите лейки, тук сте абсолютно точен. Да, позволете ми накрая петте си изречения, имам право, нали? Да, разбира се. Така. И приключваме, защото да, следва кремосвора на Любо Желев. Значи, неизбежно, правилна е политиката на, за интегриране на ромите. Тя не може да се осъществява без съдействието на самите роми и техните представители. Това съдействие трябва да се организира по начин, по който да е политически приемлив и коректен за цялото общество. Не само, че няма какво да добавя, ами абсолютно съм съгласен с думите. Благодаря за участието. Разчитам да ми гостувате отново по тази тематика. А на вас, уважаеми зрители, ви препоръчвам да останете с телевизия Скат. Следва край Босфора Любомир Желев.